пикучната киселина е много малко разтворимо във вода вещество. Водните разтвори на пикучна киселина представляват суспензии, в които се съдържат микрокристали пикучна киселина. При по-високи концентрации кристалите са значително по-големи и се виждат ясно. Ако към суспензия от пикучна киселина се прибави натриева основа, се наблюдава разтваряне на кристалите и избистряне на разтвора. Пикучната киселина във воден разтвор съществува като две тавтомерни форми. При взаимодействие с натриева основа се образува натриев урат, който има значително по-висока разтворимост във вода в сравнение с пикучната киселина заради ионните връзки между натриевите и кислородните атоми. При неутрализиране на разтвора със солна киселина той помътнява. Получава се обратно малко разтворимата пикучна киселина. В човешкия организъм пикучната киселина е крайният продукт от разграждането на пуриновите нуклеотиди. Един от пътищата за тяхното получаване е пътят деново, при който синтезата започва от рибозо 5-фосфат. Различни ензимопъти, свързани с двата основни ензима в този път – фосфорибозилпирофосфат синтетаза и глутамин фосфорибозилпирофосфат амидотрансфераза, са причина за повишаване на тяхната активност. Това води до получаването на по-големи количества пуринови нуклеотиди, при разграждането на които се получава съответно и по-голямо количество пикучна киселина. Повишеното съдържание на пикучна киселина в кръвта се нарича хиперурикемия. В голяма част от случаите това води до подагра. Подаграта е изключително болезнено състояние, при което поради много малката си разтворимост, пикучната киселина кристализира в ставите, под кожата или в бъбречните тубули. Една възможност за лечение на подагра е приложението на синтетичния препарат алопуринол. Алопуринолът е структурен аналог на хипоксантин. Двете съединения се различават само по 5-атомния хетероцикъл, който при хипоксантина е имидазолов, а при алопуринола е пиразолов. Поради тази структурна прилика, алопуринолът действа като субстрат на ксантиноксидазата, а след свързването – като нейн инхибитор. Ксантиноксидазата превръща алопуринола в алоксантин, който блокира активния център на ензима. След въвеждането на алопуринол се прекратява образуването на малко разтворимата пикучна киселина. Увеличава се количеството на нейните предшественици – ксантин и хипоксантин, които са много по-разтворими от нея и не се отлагат под формата на кристали. Освен като инхибитор на ксантиноксидазата, алопуринолът се свързва и с част от фосфорибозилпирофосфата, който е междинен метаболит и активатор на синтезата на пуринови нуклеотиди по пътя деново. Снижава се общата скорост на тази синтеза. Получават се по-малко пуринови нуклеотиди. Намаленото образуване на пуринови нуклеотиди снижава и образуването на пикучна киселина.